Здравейте на всички и добре дошли отново в моя канал. В днешното видео съм решила да направя ревю на новия фондьотен от Catrice HD Liquid Coverage Foundation, за който трябваше да се разхожда няколко пъти до Lidl, тъй като фондьотена беше изчерпан. Идеята ми беше още миналата седмица да направя клип с първи впечатления от фондьотена, но тъй като се разболях и все още си лечи, реших тази седмица, когато се пооправих вече, да направя едно ревю, като проследя през целия ден как издържа фондьотена на лицето ми. Както казах вече, фондьотена може да се намери в магазини Lidl. Предлага се в 4 цвята, като цената му мисля, че беше 14 лева. Доста бюджетен фондьотен. Цвета, който избрах за себе си е Rose Beige 020. Нека сега да видим какво казват Catrice на своя сайт за фондьотена. Дълготрайният фондьотен 24 часа HD е с изключително висока покривност, но естествено изглеждащо покритие. Не се усеща върху лицето, като съвършено изравнява тена, покрива несъвършенства и матира кожата до 24 часа. Изравнява тена като за пред камера, като не прикрива чертите на лицето. Така че сега ще имаме възможност заедно да проследим през целия ден как издържа фондьотена на лицето ми, дали това, което Catrice ни обещават, реално е така. Преди това бих искала да ви помоля да ми напишете в коментарите своите предложения, критики за това как да протичат този тип видеа в канала ми, защото планирам да има доста такива за в бъдеще. И освен това да ми напишете кой продукт в момента представлява интерес за вас и на който бихте искали да видите ревю в моя канал. Казвайки всичко това, нека вече да преминем към нанасянето на фондьотена и да видим как ще издържи през целия ден върху лицето ми. На дясната ми страна, ваше ляво, фондьотена ще нанеса с гъбичката на Sephora, която предварително съм намокрила, а от лявата ми страна, ваше дясно, ще нанеса фондьотена с четката на Fancy Witch, така че да видим от коя страна фондьотена ще бъде нанесен по-добре. До тук всичко изглежда супер. Единственото нещо, което съвсем леко ме притеснява е с цвета на фондьотена. Оказа се малко по-розов, отколкото ми се искаше да бъде. Но въпреки това, за всеки случай прелях фондьотена и по шията си, за да може да няма никаква разлика. Сега остава да видим как ще издържи фондьотена през целия ден и как ще се нанесат продуктите върху него. Така че ще се видим след малко с завършения ми грим. Вече минава 11:30, вече е 12 без 20, гримът ми е напълно завършен. Трябва да ви кажа, че съм много доволна от резултата. За мен беше изключително важно ружът и бронзанта да се нанесат равномерно и да изглеждат по този начин, защото обикновено това са продуктите, които използвам в ежедневието си. За целта използвах слънчевия диск от Sephora, който съм ви показвала в предишно видео. Изглежда по този начин, мирише страхотно и изглежда върху кожата невероятно, много ми харесва. За руж използвах този от Too Faced в цвят Sparkling Bellini. За тези от вас, които се интересуват какво съм нанесла върху цялото си лице и които съм използвала за грима си днес, в описанието ще има списък с всичко, което съм използвала, така че може да го проверите. Нека да направя едно обобщение до сега. Гримът ми изглежда много добре, много ми харесва, кожата ми е матирана все още, не съм започнала да лъщя, но може би това ще се случи след няколко часа, защото в крайна сметка не съм използвала нито база за лице, нито пудра, с която да запечатам фондьотена, с изключение, разбира се, на зоната под очите, където нанесох коректор. И така, може би ще се включа около 1,5-2 на обяд, за да видим дали ще има някаква разлика в грима ми. Това е за сега, ще се видим след мъничко. В момента е 2:10. Това, което трябва да ви кажа е, че всичко на лицето ми стои доста добре, грима си е непокътнат, с изключение на Т-зоната, която вече започва да се омазнява и може би след няколко часа наистина ще бъде омазнено. В момента кожата ми изглежда по-скоро като озарена, подхранена, не толкова като мазна, но като цяло за сега наистина съм доволна, всичко останало си е супер. Това е за сега, ще се видим отново след около 2 часа, за да проследим дали всъщност вече ще съм се омазнила в Т-зоната, но за сега смятам, че фондьотен изглежда доста добре.
Включвам се отново за кратък апдейт. В момента минава 4:20 след обяд. Това, което мога да ви кажа е, че предсказанията ми от предното включване се сбъднаха, защото зоната ми е малко по-омазнена, особено зоната около носа. Останалата част от грима мисля, че изглежда окей, с изключение на ружа, който вече е започнал да се поизтрива. Използвала съм други фондютени и съм ги тествала. След 5-тия час съм била много по-мазна, отколкото съм в момента, така че за момента съм много доволна от този резултат. С нетърпение очаквам да минат още 2 часа, за да се включа към 6:30 отново, когато ще ви споделя финалното си мнение за продукта. Дойде време и за последния апдейт. В момента е почти 7:20, което означава, че са минали около 8 часа, откакто съм нанесла фондютена на лицето ми. Трябва да ви кажа, че съм много впечатлена, защото фондютена издържа много добре, независимо, че зоната ми е омазнена, това е съвсем нормално, но въпреки това фондютена си стои и някак си още не се разял от себум, ако ме разбирате какво имам предвид. Това доста често се случва, когато кожата се омазнява. Както ружа започна да се изтрива, така започна да се изтрива и грима на очите ми, но фондютена си стоя, все още го виждам и съм сигурна, че ако взема просто една кърпичка и попия излишното количество себум, лицето ми ще изглежда добре. Няма да е перфектно, но въпреки това смятам, че ще изглежда добре. Смятам, че тези от вас, които имат мазна или комбинирана кожа, този фондютен ще бъде много подходящ за вас. Не съм сигурна как би подействала на сухи кожи или на нормални кожи, но със сигурност ми харесва за това, че е дълготраен, за това, че има високо покритие, а също така и, че е много лек, почти не се усеща. Така че нещата, в които Catrice ни уверяват, в по-голяма степен също се оказва така. Не съм сигурна дали този фондютен издържа 24 часа на лицето, но със сигурност е дълготраен, защото аз не съм поправила нищо по грима си през целия ден, така че наистина съм впечатлена. Както ви споменах, използвала съм и други фондютени, които може би за 3 или 4 часа вече с тях започвам да се омазнява много бързо, започва да се премахват от лицето ми, докато с този не се случи това и наистина смятам, че е един страхотен продукт, който ако имате възможност, пробвайте, мисля, че няма да останете разочаровани. Единствената критика или препоръка, която имам към Catrice е просто да създават фондютените си в малко повече цветове, за да може всеки един от нас да избере най-подходящия за него, а не да се налага да смесва два отделни цвята, за да получи собствения си. Както ви казах, аз не се притеснявам много от това, че фондютена, който съм си закупила, е малко по-розов, отколкото е моята кожа, защото след като нанесах грима, той изглеждаше много добре. Ще очаквам в коментарите да ми напишете вашето мнение за този фондютен, дали сте го пробвали и с какви отзиви сте от него, а също така и кой продукт бихте искали да видите в моя канал в някои от следващото видео от тази поредица с ревюта или първи впечатления. Ще очаквам да ми споделите всичко това, а сега ви казвам чао и ще се видим съвсем скоро с ново видео.